Как празнуват Великден пиленцето Пио и семейството й и какви приключения ги очакват този път? Ще разберете в това видео. Днес ще ви разкажа трета глава от приказката Пиленцето Пио опознава света. Великденски трепети. В това свежо слънчево утро, когато въздухът бил изпълнен с птичи песни и аромат на цветя, пиленцето Пио се събудила рано-рано в трепетно очакване. Целият дом бил оживен и всички се подготвяли за празника. Било цветница. Предната сутрин пиленцето Пио била събудена от звънките песни на Лазарки. Тя много искала също да бъде Лазарка, а мама Квачка й казала: още си много мъничка, но до година и ти ще припкаш сред лазарките с венче на главата и кошничка пълна с яйца. На следващия Лазаров ден ще бъдеш достатъчно голяма и ще бъдеш Лазарка. Пиленцето Пио сияела от щастие. На закуска Пио любопитно попитала майка си: мамо, защо ще ходим на църква днес? Днес е цветница. Сега ще ви разкажа една много стара история. Искате ли деца? Да! Възкликнали всички пиленца. Тази история се е случила преди почти 2000 години. На този ден, но много отдавна, Исус Христос влязъл в Йерусалим, яздейки магаре. Хората били толкова щастливи да го посрещнат, че за да покажат радостта си, те хвърляли на пътя пред него цветя и палмови клонки. Ние тук палмови клонки нямаме, но вместо това използваме върбови клонки. Тази сутрин ще отидем в църквата да се помолим и да вземем цветя и върбови клонки за здраве. Събота сутринта, деня преди Великден, мама Квачка събудила пиленцата рано и нашарила и без това розовите им буски с първото боядисано яйце, червеното. Пиленцата нямали търпение да се включат в боядисването на яйцата, толкова весело и шарено било наоколо. Те се смеели и пъргаво и чевръсто боядисвали яйцата. Когато приключили, заедно с яйцата били и нашарени и те. Те заприпкали навън да играят и да събират цветя. Мама Квачка запретнала ръкави, умесила хубаво тесто и заразточвала вкусни козунаци. А през това време тати Петлю отишъл в близката гора да събере дърва. Когато се върнал, той запалил огън в пещта и сложил вътре да се пекат козунаците. Пиленцата наредили масата и я украсили с набраните цветя. Така всичко било готово за утрешния празник – Великден. Тази нощ пиленцата не си легнали рано, а когато наближил полунощ, цялото семейство тръгнало към църквата. Цялото село се било събрало около църквата. Когато станало полунощ, всички си казвали: Христос воскресе! И отговаряли: воистина воскресе! Те запалили своите свещички от свещения огън и обиколили с тях църквата 3 пъти, а после всеки тръгнал към своя дом, държейки запалената свещичка в ръка. Толкова красиво и магическо било цялото шествие, като светулки в тъмната нощ. На Великден сутринта цялото семейство празнувало. Всеки си избрал по едно боядисано яйце и започнала борбата. Всеки се редувал да чуква яйцето на другия и да види чие яйце ще остане здраво и кой ще бъде победител. Яйцето на Пио победило всички. Тя хванала своето яйце борец и се втурнала към приятелите си,
да види дали ще успее да победи и тях. Всички дечица от селото се събрали на голямата полянка. Пеели, играли и се веселили, а слънцето нежно галело бузките им. Чухте трета глава Великденски трепети от приказката Пиленцето Пил опознава света, написана и прочетена от мен, Алек Георгиев. Ако приказката ви е харесала, може да се абонирате за канала ми, за да чуете и другите интересни приключения на Пиленцето Пил. Лека нощ, деца! Сладки сънища!